И така, ето как аз си боядисвам пръчиците. Тук имам, на терасата съм, може да чувате шумове, от парче тръба, но тъй като не всички може да имате подобно нещо, разполагат съпрузите с тръби, които да срежат, спокойно може да използвате една ваничка, детска вана, детско корице и ако нямате тераса като мен, в банята. Това, което наливам, не е бира. Това е варено червено цвекло. Тук аз ще боядисам пръчиците. Какво ще стане по-нататък? След като ги боядисам, ще ги извадя и ще ги сложа. Ето тук да съхнат. Това е една скара, върху леген съм е сложила от хладилник. Както виждате, сексите тук са направени от стари хладилници. Изобретява съпругът ми. И така, пръчиците. Ето ги. Разбира се, ще сложа ръкавици. Не ми е твърде равно тук, но няма значение. И с една ръка ще се опитам. Да видим какъв цвят ще се получат. Много ми е любопитно, много ми е интересно. Няма да станат червени, разбира се, ще бъдат малко лилави. Няма значение. Така, ето, изцеждам пръчиците. Навсякъде страшно боядисва. И подреждам ето тук. Ето едно нещо, на което изключително бих искала да обърна внимание. Погледнете как тук остава бяло при боядисването на пръчиците. Ето аз нарочно ще ги потопя отново към страната, към която в момента има повече течност. Няма да се боядисат. Това е от лепилото. Когато размажем лепилото отгоре върху пръчиците, прилепението им, те не се оцветяват добре. С 1 литър от тази течност аз боядисах навсякъде 500 пръчици. Ако това бях направила в детска вана, в която нямаше да направя толкова белля, за която сега ще се отворя работа, щях да боядисам много повече пръчици. В какво друго използвам за боядисване? Това, което ми се намира. Ще използвам и тази китайска роза. Ще използвам и обелки от лук, които трябва да придадат жълт цвят. Чай и кафе. Използвам кафето под формата на фрапе за пиене, а чаят, цейлонски чай, също под формата на питие. Танките после от чай изсушавам и използвам и за други неща. Тук имам едно цветче от Китай хибискус, което ще сваря. Събрала съм такива цветя и ето тук в ръката се държа още. Ще ги сваря, за да видя какъв цвят ще се получи, за да си боядисам пръчици от десни. Моите цветчета от китайска рода се свариха, изключила съм ги, сега ще ги оставя да се понакиснат, да остине водата, после ще прецедя и ще видим какъв цвят ще получат от тях. Тук са ми пръчиците. Въобще не смятам да боядисвам с кафе, но заради вас ще направя един опит. Кафето само, че не е толкова мъничко, че ако река да го налия в тънка и дълга тръба, няма въобще да ми стигне. Затова аз предпочитам да използвам ето тази ваничка, където ще излия много мъничкото кафе, наистина е много мъничко, но въпреки всичко ще опитам с него да боядисам. Може да са само 2-3, но с толкова малко кафе в никакъв друг съд не бих могла да опитам. Просто защото пръчиците изпиват течността, дори да е много, като я изпият, вече не може да бъде боядисана. Така, оставям ги хубаво така да се накиснат в кафето и моята тръба за боядисване, която е по-удобна от правите тръби. Като изпият клечиците водата, трябва да доливаш. А тук мога да използвам до край течността. Аз обаче няма да използвам нея. Тук се събират по много малко пръчици. Аз ще използвам отново моята вана. И тук ще излея ето тази течност от хибискус, китайска роза, червен чай, както искате така го наречете. Едно и също е. Интересно защо когато си правя чай от хибискус, той не става кафеникъв, както е в момента.
а става червен. Вероятно му слагат боя. Ето как открих химията на хранителната промишленост, защото от истинските цветчета, виждате, не става чак толкова червен. И така, тук ще сложа много пръчици наведнъж, заради боядисам. Няма да си играем по-малко, както е с тръбата, ако много наведнъж. Така ми се струва, че те също няма да придобият някакъв особено хубав ярък цвят. Ще станат също почти като пръчиците с кафе или чай. След като изсъхнат, ще ги видим какво точно се е получило. Ето така, нека хубаво да попият. Сега ще изцедим и ще сложим на каквито решетки ни се намират. Това тук е решетка от зачинии. Да, аз не виждам някак особено да се отцветяват. Стават точно като чайни. Ще видим като изсъхнат. Ето ги. Боядисани нашите пръчици. Тук има бели. Тези тук са боядисвани с разтвор от червено цвекло. Отново бели, за да можем да сравним цвета. Тези тук са боядисаните с хибискус. Отново бели. И тези тук са направените от кафе. С кафе. Ето. Значи кафе, хибискус, червено цвекло и между тях белите. Аз лично не съм особено доволна от резултата. Предпочитам боядисването с боя за яйца, боя, която се използва в хранително-вкусовата промишленост, или боя за дрехи.